От Кайси. От джепчище. Какво е в джепчище? Много баво. Загаден ли е въздухът там? Дали е загаден въздухът? Па не е загаден. Само са голф кец кога возят. Джепчище ли преспа? Преспа. Има ли четвърта сезона преспа? Не знам, я не сладам те. Тежко ли е? Тежко ли е да се биде рецепционер? Па не е тежко, кога работиш с любов, не е тежко. Кое ти е милен на ядене? Граф Тетовски. Кой ти е умилен ютубер? Стефанатор. Я съм талиататор. Го продаде в голфът. Дали го продаде в голфът? Па не, сакам да му ставим неонки от дозола. Коя ти е умилена песна? Дали може любовта нощта да я продължи? Имаш ли симпатия? Има. Кой ти е умилен газда? Свите. Преведи на английски. Затвори врата, шипа промая. Close door, промая, very much. Колко е 2 плюс 2 поделено са 2? 2 плюс 2 поделено са 2. С колко пръсти пишеш на тастатура? Со свите пръсти. Що най-често сонуваш? Сонища. Ти жава ти как би ги понял на пуст остров. Яс? Тетовски граф. Голф предка. И... И рецепцията. Са кога ми се заглавил в лифт? В лифт? Со Исаура. Толкова е фалът.